Добро утро! Епизод номер 269 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е от тигри в тикви. Сега малко по-странно е заглавието тази сутрин, но ще ви разкажа откъде се появи, какво означава и по какъв начин може да го използвате във вашата практика. Обичайно всеки нов модул на една лидерска програма, която реализираме за менеджерите на наши клиенти, стартираме с отчетност. Тоест, какво менеджерите са свършили през последния един месец от предишната ни среща до сега и какви промени забелязват на първо място у себе си, прилагайки нещата, които са научили в тренинг залата, а след това и какви са промените, които забелязват у хората около тях и в самия бизнес. Един скорошен тренинг при отварянето на деня, един от менеджерите сподели следното, което е много често срещано като положителни неща, които се случват, когато създаде определени промени, но самия израз, който се появи, беше много интересен и оттам го взех и го превръщам и в наименование на подкаста. Но това, което тоест, от частния случай, нещата, които ще ви споделя, те са универсални съобщо за всички и поради тази причина взимам самия израз като тема, просто за да направите препратка и вие към вашата си работа. Един от менеджерите, това, което сподели, че от предишния модул до сега, това, което стартира да прави, е стартирал и вижда въздействието, е да делегира повече отговорности на хората си. И първите резултати, които се появяват, е, че на първо място има повече свободно време в ръцете си за по-важни стратегически задачи. А това, което дори е още по-важното и по-големия положителен ефект, е в това, че хората, които поемат тези отговорности, започват да трупат увереност и самочувствие в това да се справят с задачите, които техният менеджер е вършил досега. Характерното тук е, че този менеджер е улавил голяма част от или е вършил голяма част от задълженията, които по подразбиране или са малко в сивата зона между менеджера и човека и хората от екипа, или са си директно трябва да бъдат вършени от хората в екипите, но менеджерът им в доброто желание да ги подкрепи, да улекоти товара на раменете ми, най-вече това, което е така много хлъзгав камък, е да върши неща просто защото той може да ги свърши по-бързо и по-качествено. И по този начин сега ще свърша това, сега ще свърша това, защото да стане по-бързо и да не го проверяваме. И в един момент се оказва, че този менеджер върши. И не, този, сега говоря за менеджера Хикс, който вие може да се препознаете, вие или ваш колега. И това е интересното, по-скоро да се препознаете вие. Защото всеки менеджер до някъде го носи това нещо, да помага на хората си и обаче тази помощ, която предоставя, да я превърне в мечешка услуга, т.е. нещо, което вреди и на него и на човека от среща. Това, което ми направи много силно впечатление, нали, това отварянето на тази енергия, в която само за един месец, как е възможно доверяването в процеса, че хората могат да се справят че имат и мотивацията. Всъщност тя мотивацията понякога идва от това просто, че хората виждат резултатите си и оттам се появи този спонтанен израз, че всъщност прекарва се толкова много време в наемането на добри хора, в тигри, нали, както излезе. А обаче тези тигри постепенно самите менеджери ги превръщат в тикви, просто като им спестяват нещата, които един тигър може и трябва да върши. Тоест, представете си, много интересна метафора се получи, защото един тигър, наистина, ако го поставите в клетка и му носите храната, докато стане достигне неговата си зрялост, той никога през живота си не е ловувал, той наистина става като тиква. Тоест, просто сиди и чака. И особеното тук е, че това се случва с менеджерите, без да искат превръщат от тигри в тикви, с най-добро желание и намерение, особено за хората, които наемат, особено новите хора, които не искат да ги стресират прекалено много, искат да създадат среда, в която се чувстват добре, обгрижени, да усетят, че не им се струпва по една от работа.
Но тази по една от работа, ако така или иначе съществува, има смисъл те да я видят още от начало, само да я видят, не да изкачат самостоятелно. И се получи наистина много интересна дискусия около това, че в момента, в който се отвори това делегиране, доверяване на хората, даването им на повече отговорности и още повече, дори не от една страна даването на повече отговорности, обаче от друга страна не вършенето на тяхната работа, която по подразбиране трябва да се върши при тях, просто драстично променя начинът, по който те се чувстват, добиват самочувствие, знаят какво правят в един момент, стават по-компетентни в това, което вършат, точно както един тигър, ако вземете, той става все по-компетентен толкова, колкото повече практика придобива реално в живота си, а не някой да му носи на готово нещата. И коя е обаче типичната бариера за това, или по-скоро типичната причина менеджерите да превръщат тигрите, които не толкова трудно се намират, в тикви? Коя е основната причина? И тук, преди да ви кажа аз някоя викания, да си зададете, по-скоро да си отговорите за себе си, ако вие имате тази склонност да прекалено много да обгрижвате хората, да вършите тяхната работа и в един момент наистина да стигнете и до бърнаут и може да обвинявате хората си, че се чакат, може да ги обвинявате, че не взимат самостоятелни решения, не предприемат рискове, чакат се допитват. Това не е заради тях. Това е на 100%, особено ако е хронично, се получава. Тоест, ако сте заобиколен от тикви, от една, сте на една нива с тикви, това се е заради вас, защото най-вероятно вие сте заобиколени от тигри, които постепенно са се превърнали в тикви, най-вече заради вашата грижа и обгрижване. От една страна, може и от другия спектър да сте отишли, т.е. при тогава, когато хората предприемат риска, обаче не постигнат добри резултати, нали, ако има само скастране, а не поощряване, т.е. ако има само сочене с пръсти, търсене на виновни, защо нещата не са се случили, вместо да погледнете и да видите какво остава, какво е необходимо да бъде свършено, за да се затвори пропаста между настоящото състояние и там, където трябва да отиде екипа, също може да превърнете от едни тигри в тикви. Т.е. затова има сигурно тигри в цирковете, защото в един момент им се пречупва този дух на хищници. Също се получава и с хората в офисите. В един момент може да им се пречупи тоя естествен дух да преземат нови територии, да всъщност да ловуват и като това ловуване може да метафора за каквото си пожелаете в тяхната работа. Но коя е основната причина за това? Много съдно, една от основните според мен е перфекционизма. Перфекционизма, нещата да бъдат изпипани, да бъдат свършени и прекалената грижа. Всъщност това са двете основни причини, които блокират и менеджерите сами се превръщат в причина да стигнат до бърнаут. Никой не може да ви накара да стигнете до бърнаут. Единственият човек, който може да не е отговорен за това нещо, сте самите вие. Тоест, вие поемате прекалено много отговорности, вие прекалено много се натоварвате, вие прекалено много вършите работа на някой друг, в резултат на което стигате до бърнаут. Може да се обвинявате ментално или вербално, че някой не ви разбира, че някой се чака. Няма такова нещо. Докато не превключите от режим на обвинение към режим на това, което да промените. И забележете, аз стартирах с това подкаста. Винаги питам хората какво са променили у себе си и какво е въздействието върху тях и върху хората около тях. Тоест, не какво се промени в компанията, не кой какъв е станал, не какво вие като ръководители на екипа сте променили в себе си и какво е въздействието у вас. И от този пример, нали, в момента, в който човек по някакъв начин се пречупи и този перфекционизъм го превърне и това прекалено обгрижване го така малко създаде дистанция от него, хората в един момент започват да поемат повече отговорност, да са по-проактивни, да имат по-голямо самочувствие, че могат да се справят с задачите и нещата се развързват. Така че освен от тигри в тикви, мисля, че има и обратния процес, може да се задвижи от тикви, а хората да станат тигри. Което е в съзвучие с моята концепция, че независимо с какви хора
имате в екипа, независимо дали ви сте ги наели или не, т.е. нали, метафорично тикви, така може да звучи някой грубо, малко грубо, но го казвам с най-добри намерения. Т.е. и стиква да сте заобградени, всъщност те могат да станат тигри, ако има това доверие, има балансирана грижа и по някакъв начин се фокусирате върху това хората да развият собствения си капацитет, компетенции, умения, а не ги предпазвате, решавате всички важни и спешни задачи и накрая стигате до бърнаут, а пък те седят, бездействат и в един момент се превръщат наистина в тикви. Но ако хората в екипа ви са тикви, замислете вие какъв сте. Да. И с това ще затворя този подкаст. Нали? Ако мислите, ако видите, че сте заобиколено тикви, какво означава, че сте вие като менеджер? И съответно, ако сте заобиколено тигри, какъв сте? Каня ви още днес да си направите преглед на така малко по-страничен поглед на екипите, с които работите. Тигри или тикви? И съответно, какъв сте и вие, какъв е вашия образ и ако нещо не ви харесва, какво бихте направили за промяна. Това беше за днес, хубав ден ви пожелавам и до скоро.